На събора среща си дадоха хора от различни възрасти от всички краища на България, работили и учили в Русия. Не бяха малко и руските граждани дошли за да изрезат любовта си към България и с надеждата да видят близки и познати. Ние обичаме страната ви и не търгуваме с дружбата, заяви Сергей Бабурин, председател на Славянската академия на науките. Два пъти в 20 век въведоха България в редовете на противниците на Русия. Първият във Втората световна война. Сега отново България се нареди в тези редове. Скъпи приятели, ние искрено желаем българските политици да побеждават в своите избори и сред своите избиратели. Но и не само да говорят за дружбата, а да дружат с Русия реално. На Събора имаше и хора, пропътували стотици километри от симпатии към богатата руска духовност и култура.